Кой трябва да плати сметката на първа среща? Супер задавам въпрос. На много хора обаче не им е ясно. Забелязвам, че на доста мъже това нещо също не им е ясно. Много дами ме питат защо той ме кара да плащам сметката. Защо той ме кара да платя наполовина или изцяло сметката. Господа, ако уважавате себе си високо, никога няма да позволите на една жена да плаща сметка. Нито на първа среща, нито на която и да било. Как очаквате жена, която се е нагласила, която изглежда феноменално, излязла е на среща с вас, вдига ви стандарта в очите на другите хора, изглежда зашеметяващо, да плаща сметка? Къде се чуло и видяло такова нещо? Бъдете истински мъже. Не оставяйте жените да плащат. Това е ваше задължение. Моето мнение е, че наистина една жена е нужно да бъде глезена и е нужно да й се плаща сметката винаги. Дори ако излизате с приятелка, господа, плащате винаги сметката. Жените са там за вас, за да ви вдигат енергията, да ви карат да се чувствате добре, да се чувствате феноменално. След среща с една жена, ако се чувстваш феноменално, това е. Това е отговорът на всичко. Не оставите жените да плащат сметката. Това е ролята на един мъж. Ако искате да бъдете истински мъже и наистина да имате такава жена до себе си, която да ви вдъхновява и да ви кара да се чувствате прекрасно в кожата си, винаги плащайте сметката. Не оставите една жена никога, в никакъв случай, да плати каквото и да било. Това е ваша роля. И винаги ще бъда на това мнение. Не мога да си представя, че някой мъж може да помоли да накара някоя жена да извади пари на среща. Искам да ви кажа едно нещо. Вие няма да видите повече тази жена със сигурност, ако я накарате тя да плаща. Дано да съм ви била от полза. Прекрасен ден!